принцип няма много риба, само при баба и дядо. Чакай, че не виждам. Аз не ядох закуска, защото Аз не съм закусвала. от 8 ми е тренировката. Изяде цяла палачинка. Само една. Тук изкочиха вкусовете. Беше адски вкусно. Мисля, че първата, която ядохме, ми хареса най-много. На мен тази най-много. Беше супер, но за мен беше много мазна. Беше малко по-мазна, а аз много обичам. Направо деликатес. Беше ужасно вкусно. Тази риба не ми хареса. А коя риба най-много ти хареса? Аламута. Нали щеше да има хляб? Бих казала на всички да я опитат.